Ето това е! Един човек трябва, който просто да... SCA Подкаст. Страхотно подаване, отличен контрол на Алварес! С лекота просто овладяването на Хулиан Алварес бе от друга планета. Да разбие защитата на Канада. И всичко става с ритъма. Един човек, който с прострелно подаване да разбие защитата. Ето това е! Един човек трябва, който просто да смени. И Крепол го доказа в този момент. Един от... Всички се чудят защо не се стреля другаде. Ами защото там феноменален наистина, но докосването на Алварес. SCA Подкаст. Отново към Меси, лошо изчистена топка! 2-0 за... Без особени за това. Фернандес е на път да прати Аржентина на финал. Енцо. Имаме отменено попадение. Защо на Канада в първия матч в 49-та минута? Сега малко... SCA Подкаст.